Данков, Тея, вдигай линията. Бе, Радо, пали камиончето. Ей, Амазон Кючек, диспетчерски купон. Сутрин кафенце с лека до ухо, звъни Германия, после и Брюксел в един и същ час. Ахо, куриерът пищи бате, тук не мога, GPS го върти, нервата е строга. Данков пише бързо, споко бе, братле, праща му подкрепа, прави рескюта бре. Те е отстрани, клика по екрана, праща втори бус, спасява му деня голяма. Стига с тия рескюта, брат, пак ли се изгуби в кварталчето глад? Не вдига телефона, остави го така, остави при съседи, прати му SMS-а. Стига с тия рескюта, пак Тея и Данков правят чудеса в чат. Куриера реве, диспетчера в захлас, остави при съседи, прати му SMS-а в час. Радо пак закъснял, влиза с кеф, сандвич в ръката, казва днес ще е шеф. Телефонът пищи, клиентът е в шок, аз съм си у дома. Къде е тоя пакет? Данков му обяснява, човек не се коси. Куриер обърка входа, търси други улици. Тея се намесва, чакай сега малко, Радо ще завие, прави бързо галка. Стига с тия рескюта, брат, пак ли се изгуби в кварталчето глад? Не вдига телефона, остави го така, остави при съседи, прати му SMS-а. Стига с тия рескюта, пак Тея и Данков правят чудеса в чат. Куриера реве, диспетчера в захлас, остави при съседи, прати му SMS-а в час. На Кючек ритъм. Ало, добър ден, доставката къде е? Госпожо, При комшиката, тя вече я гледа бе. Радо, дай газ, че клиентът кипи. спокойно, Данков, още два завоя. и съм